съм добра душа. Чакай. Обирай тия сапли, може да ни подрябват случайно тук. Изобщо няма дървета около нас. Сега ще ме видиш. Кейса, ето кало. Гатанка. Нагоре. Видяхте. Бат Георги! Бали! Падна ли Бат Георги? Мале, Бат Георги е смотан. Ето тук е няма. О, мага! Още 2 ябълки намерих. Ама колко. Дали да се жертвам. Не се жертвай. Аз съм войник. Айде се закопаваме в оная плайната. Крипър за тебе. Горе-долу някъде за тебе. Ела се на ти тук. Не бе, не бе! Не ти бе. Гръмвай. Ела се закопаваме тук. Че взем пус, да пус. Идем. Прави же. Нямам кирка. Имам. Добре, аре, ела тук не ми пука да имаш кирка. Паси се, бе. Айде така. Копай 3 реда на така, на страни. Ти си с дървена кирка. Малко тъмно. Ето ти на ябълка. Така е по-добре. Така ли? Не знам. Тук ще сложа графтите. И аз сложа моя ето тук. Абе не бе, за какво си направо ще дика? Така бе, айде, на теб сигурно ти е трябва. Не го слагай никъде, сега аз ще направя печка. Имаш ли нещо за печене? Друга? Имам. Сурово пилешко месо. Служил. Чей са. Така. Ще направя инструменти за двамата. Аз ще направя едно нещо. Само не да правиш инструменти, защото аз в момента правя и няма смисъл. Значи... Така. Опа, чекай. Не е безмислено. Един чест. В принцип е безмислено, защото ние само нощта ще прекараме тук, ама... Карай. Ще си имаме заплата там. Какво? Да рискувам ли да отворя? Отваряй. Видях и затворих. Всъщност нищо не съм видял. Внимай да не ти скочи нещо отгоре, че... Айде да затваряй. Какво правиш, бе? Харватаж? Не? Ни нормален ли си? Сега какво ще правим?
Ето ти 3 пиле. Мерсаш. 2 за мен, понеже аз имах повече ябълки. Те можаха да се разделят точно. Сега чакаме да стане ден. Да. Само да си отговоря на стежа. Стига се пса. Оф. Скука. Аз ден си малко. Ела тук, скъпа. Бега, бе. Ела. Айде, давай. Само ще за сега. Нищо. Аз ще обера по-късно.